Дами и господа, този поздрав е специално направен за Иляс от село Стамболово, от жена му Кадер, шефката, и неговото семейство специално за Иляс Тариката, за най-добрия в Стамболово. За Иляс оригинал от Кадер, неговата упора. Тази песен е специално за Иляс, шампиона от неговата съпруга Кадер, с която сами са си постигнали всичко. От село Стамболово до върха Иляс си е номер едно. Вали гърми на Иляс патрона. Иляс няма кеш, но има карта с много нули. Иляс е човека на парата, да се знае. Вали гърми на Иляс, пак му върви. За неговите наследници, за Азал и Ресу, Иляс и Кадер живеят за децата си. Иляс не може да го съборите в Стамболово. Той е човека най-големия с черните кошмари, мерцедесите. Не може да го стигнете, човека е 20 години напред. Иляс, най-големия с Кадер са си номер едно. Иляс сам си е постигнал всичко, ма жена, къща, палат, най-красивите деца и много пари в картата. Вали гърми на Иляс, шампиона от твоята жена. Кадер е тази песен, бе, патроне на Иляс. Пак му върви и винаги ще му върви за Иляс. Скалата човека в Стамболово, той е. О, Иляс шампиона, какво да ви каже повече? Не може да го съборите с жена си, са си винаги рамо до рамо, борят се и живеят за Азал и Ресу. От махалата Стамболово до върха с Кадер, шефката. За Иляс с най-голямото сърце, бате. Иляс шампиона. Вали гърми На Иляс шампиона. Пак му върви. Няма кеш, но има много нули. В картата човека на парата е Иляс, а Кадер събира парата. Кадер и Иляс, най-добрите хора. О патрони, о тарикати, о зорало, о барвало, леле, о баро, Иляс Тариката. Душман, те шордола, душманите на Иляс. Иляс шефа. Душман, те павиова. Душман, те шордола. Амано душман, лебе павиова. Иляс, не може да го съборите. Кадер живее за Иляс. Винаги ще е до теб, винаги ще в твоята упора. Кадер Иляс винаги е с теб.